Ла Палма се превърна в бедстваща зона, след като лава от вулкана заря част от острова и унищожи всичко по пътя си. Хиляди хора бяха евакуирани, а цели селища изчезнаха от картата. Диана Теодосиева ни среща с българка, която ще ни разкаже за кризата от първо лице. Вероника Найденова живее на острова от 16 години. Разказва ни със свито сърце за лавата, която изпепели огромна част от стария и дом. Една седмица горе-долу, преди да започне, казаха, че вече сме в жълт светофар и може да избухне всеки момент. И започнаха с симулациите, там дето се предполагаше, че ще избухне. Ние чувствахме няколко земетресения и се движеше цялата къща. Единственото, което всички тук чувстваме, е тъга, защото всичко се променя, не е същото. Разказва как потърпевшите са имали изключително малко време, а правилната реакция е била жизнено спасяваща. Те горе-долу са имали 10 минути, за да излезат от вкъщи. Най-лошото е, че били са пожарникарите навънка и ги чакат да излезат и им казват, че няма време и не са могли да намерят кучето. Тя казва от силния звук на вулкана се оплашило и не са могли да го намерят. Накрая, в последната минута, излязо от гората и са го взели и са спасили всичките. Евакуирани от властите са вече повече от 6000 души. Дойдоха президента, царя да помогнат и да видят какво е. Къщите, които обикновено ги използваха туристите, всичките хора ги освободиха и ги дадоха на хората, които са останали без дом. В началото бяха в военни хангари и спяха всички заедно и не е удобно. Чувства се като на улицата. 10 дни след първото изригване, местното правителство вече има план за компенсация. Обявиха, че са започнали да преговарят за закупуване на къщи, на първите 100 къщи за семействата. Отпуснаха пари за да се покрият разходите. А в дните на изпитания 42-годишната Вероника все още има надежда. Добрата новина е, че вече стигна до океана. Казва, че сега, като вече направила пътя, няма да има повече разрушения. Чакаме и не знаем колко ще продължи. Казват, че месец може да продължи месеци, години, не знаем колко време ще продължи да изриква. Всички сме отворили вратите си за който може. В един момент имаш къща, има всичко и след малко вече си на улицата и не знаеш какво ще стане в следващия момент. Вероника се надява тя и всички останали в Ла Палма да се върнат скоро към нормалния си начин на живота.